Здравейте, аз съм Виктория Василева. Аз съм Симона Панайотова от 11-я клас. Добре дошли в поредния 17-ти епизод на нашия училищен подкаст «Ученически глас». Подкастът, в който учениците задават важните въпроси, а училището се превръща в място за споделяне на истински размишления, диалог и открито любопитство. Днешният епизод е специален не само заради темата, но и заради нашия гост. При нас е господин Кадинов, преподавател по философия в нашето училище, но и човек с необичайно широк хоризонт. Автор на книги, публицист на статии с необикновени познания в медицината, правото, икономиката, философията и науката. Неговите знания и опит надхвърлят нормалните граници на една професия, а разговорите с него често тръгват от конкретното и достигат до големите екзистенциални въпроси за човешкото съществуване. Затова днес ще разгледаме различни теми, които засягат измеренията на квантовата механика и метафизиката, философията, личния избор, свободата, съдбата, реалността и дори възприятието. Ще попитаме какво всъщност е реалността, създаваме ли я чрез съзнанието си или тя е независима от нас, какво стои зад идеята за мултивселени, симулации и бъгове в света. В този разговор няма да има правилни и грешни отговори. Ще има само искреното желание да разберем по-добре себе си и света, в който живеем. Здравейте, господин Кадинов. Благодарим, че приехте нашата покана да участвате в днешния епизод. Здравейте и аз благодаря за поканата. Първият ни въпрос към вас е свързан с квантовата механика и реалността. Какво означава според вас реалността? Как бихте дефинирали вие? И можем ли да сме сигурни, че я възприемаме правилно въобще? Колко трудни въпроси ми задавате, но аз съм ви подготвил една изненада точно в този момент, в който най-малко очаквате. Ще ви подаря по една моя книжка, заповядайте. Много ви благодарим. Изключително сме пласкани. Наистина. Не го очаквахме. Много ви благодарим. Така, с какво желаете първо да започнем? С квантовата механика, така ли? Да, нека да започнем от там. Добре, това е една много интересна, модерна теория в 20 век, която замества парадигмата на Нютон и, разбира се, едно друго обяснение за света на субатомно ниво. Това е така наречения електромагнетизъм. Една изключително модерна теория и същевременно звучи изключително антилогична. Защо казвам антилогично? След малко ще поясним. Първо, това е нова теория. Тя е на около век, може така да кажем. И едни от основателите на квантовата механика са Нилс Бор, Шродингер, Хайзенберг и други, да не ги изреждаме всички. Тази теория действа на ниво микросвят или микросвета. Това е онзи свят, който се вписва попада под така наречената константа на Планк. Чували ли сте за нея? Добре. Този свят, първо, може ли да го наблюдаваме пряко? Вие как мислите? Наблюдаваме света пряко. Микросвета пряко. Микросвета? Не. Пряко. Може ли? Човешко. Не. Човешко, което. Няма как да го наблюдаваме пряко. Затова всичко, което градим като представи, като теории за този свят, всъщност ние градим представи теории за нещо невидимо. Невидимо посредством нашите очи, нали така? Защото как може да видим електрона, как може да видим фотона или като частичка говорим. Или пък някой друга елементарна частица. Ние ги засичаме в така наречения ускорител на елементарни частици. Нали така? Вие това го учите по физика, предполагам. Да. Знаете. И ако трябва да попитаме или да обясним какво представлява, например, някоя елементарна частица, която е засечена в такъв ускорител, вие може би ще отговорите, че какво? Например, какво е електрона или какво е протона, неутрона? Как бихте отговорили на този въпрос? Частици с различен заряд. Но как се регистрират те? Регистрират се. Те се регистрират, знаете ли как? Те се регистрират на фотоплаката на този ускорител, като едни сцинтилиращи петънца, светли петънца. По този начин се регистрират тези нови частици. Или пък чрез енергията, която отделят, когато се осъществи сблъсък между две елементарни частици. И ние няма как директно да видим невидимото. Освен по този начин, индиректно. Светът на субатомно ниво, той остава невидим за нас. И
Поради тази причина ни се налага да боравим с квантовата механика, която е част от теоретичната физика, която да обясни света, но тя се среща с много затруднения и трудности, било то описано от Бор или от Хайзенберг, принципа на неопределеността и други физици, и една част от тях и философи. Има много различни тук проблеми, които са свързани с квантовото преплитане, заплитане го наричат, което звучи много нелогично понякога. Как, например, две частици, родени в един и същи момент, раздалечени на двата края на Вселената, кореспондират помежду си мигновено? Как се случва това? При условие, че ние имаме ограничение на скоростта на светлината, и това ограничение не би трябвало да позволява тази мигновена кореспонденция между тези две частици. Ето това е алогичното, с което започнах в началото, което сякаш не се вписва в рамките на човешката логика. Ако наблюдението променя обекта, тогава ние ли създаваме реалността? Добре, интересен въпрос. Тук трябва обаче да поясним какво е реалност. Нали? Откъде идва понятието реалност? Откъде идва понятието реалност? Реалис на латински или рес, което означава от латински буквално вещ, нещо. Тоест, очевидно това е нещо обективно. Много често понятието реалност се бърка с понятието действителност, защото при реалността имаме разграничение между възможно и необходимо, а в действителността те се сливат. Разбира се, съзнанието влияе върху реалността и тук има вече различни интерпретации на това, що е то реалност. Но реалността е термин или може да кажем понятие от онтологията, онзи дял от философията, който изучава битието. И да, не само онтологията обяснява реалността, в нея може да се намеси и епистемологията, защото има различни модуси на реалността, начини по които се разглежда реалността. Дали тя може да се разглежда, да речем, и в рамките на познанието, тук се намесва епистемологията, може реалността, онова реалното, откъдето идва от латинското рес, като вещ, като нещо обективно съществуващо само в себе си. Това е битието в себе си или битието само по себе си. Това са едни термини така от онтологията, от големите архитектоници в философията. Но реалността може да се разглежда и не само в акта на познанието, но и в други актове. Например, реалността като очакване, реалността като усещане за нещо предстоящо и така нататък. Много са модусите, в които може да се разглежда реалността. И пак казвам, има разлика между реалност и действителност. Макар че двете имат така много близка конотация като осмислене, когато споменем тези две думи. Вие споменахте за епистемологията. Според вас съзнанието по-скоро биологичен процес ли е или нещо, което надхвърля физиката? Появиха се много теории, които свързват квантовото състояние на света, хайде така да кажем, с едно квантово измерение на съзнанието. Тези теории първо не са окончателно потвърдени, не са верифицирани в опита, но те станаха изключително модерни. Съзнанието откриваме ли го извън света или поне науката, поне за сега не е стигнала до такова откритие, което да е потвърдено в опита, съзнанието да е извън живота. Може ли камъкът да бъде съзнателен, например? До сега не е потвърден. Да. А какво означава и съзнание? Съзнание обикновено се дефинира и в психологията, и в философията по сходен начин, хайде така да кажем, някаква форма на отражение на този свят. Или буквално самата думичка съзнание, защото съзнание идва от там, съзнание ни показва, че имаме някакво, как да го наречем, някаква коекзистенция със самото знание или съпровождане съзнанието. Той и на латински така
Сциенти, ако не се лъжа, беше на латински, което означава едно съпровождане на знанието. Оттам идва съзнанието. И тук също вие има различни модуси, по които съзнанието се разкрива пред нас. И в психологията по един начин, в философията по малко по-различен, но все пак сходен с този начин в психологията. Добре, други въпроси? Вие сте подготвили толкова много въпроси. Надявам се, като прочетете моите книгите, която съм ви подарил, или ще възникнат да още. възникнат още въпроси, да питате още. Да. Какво мислите за идеята, че реалността може да е илюзия, нещо като оптическа измама на съзнанието ни? И къде е границата между реалното и илюзорното? Има ли изобщо такава? Първо има различни понятия. Реално, виртуално, нали, като двойки понятия, които обозначават нещо от една страна обективно и друго, да речем виртуалното като знак, което е артефактуално, което няма да може да го срещнем в природата или няма да бъде разбрано като такова. Може ли, тук има една амалгама, една смесица между реалното и виртуалното като понятие. Защото ако реалността може да се симулира, тя може да се превърне в нещо виртуално. Така ли? Представете си. Да. С напредъка на технологиите, най-вече в гейминг индустрията, и то особено когато компютрите станаха достатъчно мощни, че да се справят с графиката на видеоигрите, те пресъздават една толкова реалистична графика в рамките на една игра, толкова реалистична графика, че ние започваме да се вживяваме в играта и понякога сме склонни, ако играта е страшна, да изпитваме страх. Така ли? Да се плашим. Да, има такива игри. Моята дъщеря играе така Scary Eyes, ако не се лъжа, се казваше. Много е доставало така огромно удоволствие да играе тази игра, защото от една страна е реалистична, страха става реалистичен. И от тук стигаме до идеята, а какво пречи всъщност светът да се окаже, че също е една такава симулация. И така с напредването на гейминг индустрията все повече и повече и физици, и философи започнаха да се задават подобни въпроси. Не е ли светът една симулация? Всъщност, вие знаете ли, че тези въпроси не са от, да речем, близките 20-30 години, а тези въпроси са задавани още преди хилядолетия в Индия, например. Интересно ли ви звучи това? Да, т.е. те не са от вчера и днес. Те са много по-стари. И това е изключително интересно. Понякога те са свързани и с религиозни учения, което също така прави отговора на един подобен въпрос още по-интересен. Добре? Доволна ли сте или искате още да обсъдим по този? Вие сте подготвили толкова много въпроси, че не знам дали ще ми стигне времето да отговоря за всички. Да, при все това всички тези въпроси са толкова ужасно трудни, ще ме измъчите, да знаете. Мисля да продължим към следващата тема, която сме подготвили. Между другото, относно последния въпрос, бих проучил да гледате една трилогия, има Матрицата, която показва една симулация на този свят. И не само тя. Има и много други такива филми, но ми прави впечатление, че младите, да речем, като казвам млади 15, 16, 17, 18 годишни, не са гледали този филм, а той показва как наистина светът може да бъде една симулация. И ние не сме сигурни всъщност дали е или не е. Ако кажем, че не е, защото не изглежда реален, действителен, симулацията изглежда реална и действителна. По същия начин, вижте, имаше един случай, такъв един пример с един патриарх, който от дзен традицията или от дзен и чан традицията на будизма, който сънувал, не забравих му името, който сънувал, че е Пеперу да събужда се и сънят му е толкова реален, че той все още така при прехода ме от сънно в будно състояние се колебае кой е той, онази Пеперуда, която е била толкова реална и е сънувал, или този човек, който не знае къде се намира, докато прехожда от сънно състояние в будно състояние. Добре? Да, това е доста интересен пример. За следващия ни въпрос е свързан по-скоро с... отново е насочен към реалността. Според вас има ли моменти, в които реалността, така да кажем, прескача? Тук визирам по-скоро тези проявления на това, което наричаме дежаву,
синхроничност и така нататък. Аз съм писал за това нещо в една моя книга Отвъд третата вселена, между другото. Интересен роман, който има и фантастични елементи, фантастика, като там дори съм описал какво е дежереве. Тоест, спомена за нещо сънувано, което е много интересно. Спомена за нещо сънувано. Дали някой от вас има такова усещане, че сънува сън, който вече е сънувал много пъти? Да, със сигурност. Да, това е много често срещано. Както и дежавюто. Какво беше въпросът? Как свързан с реалността пак? Как разбирате вие тези проявления? Когато прескача един вид реалността. Да. Когато не се усеща реално. Имате спомен, че нещо вече се е случило, че сте го виждали. Ето това може да се впише, да речем, с идеята, че светът е една гигантска симулация. Вселената е една симулация. Но представете си този, който би могъл да симулира един такъв свят, с какви възможности би разполагал. Как се засича това нещо? В гейминг индустрията, понеже вие сте млади хора и вероятно играете такива стратегически игри, ако рязко смените, играете някаква стратегическа игра, където има екран, нещо се случва на този екран, и ако рязко смените екрана, графиките леко започват да се забавят, защото обема информация, който видеокартата на компютъра трябва да обработи е изключително голям и това води до едно така нареченото лагване, нали, на така жаргон казано, или на геймърски език, ако трябва да се изразим. Това така лагване може да го приемем също като, като знак, че сякаш наблюдателя, включвайки рязко, променяйки обстановката, своето наблюдение, симулацията, т.е. това, което симулира реалността, се нагажда спрямо него. И дежавюто и опита, че т.е. това, което имаме като усещане, че вече се е случило, може би се вписва чудесно в ситуациите, в които самото дежавю е описано в този филм "Матрицата", за който ви разказах преди малко и който препоръчвам да го гледате. Да, понеже свързахте дежавюто с лагване, как гледате на идеята за паралелни реалности или мултивселена? Защото някои хора свързват това с... Възможно е. Има и такива интерпретации. Първо, водещите теории сега в физиката стигат до заключението за мултивселена или за паралелни светове. Да. Дори някои изчисляват възможния брой на тези светове, като излиза едно колосално число с 500 нули отзад. Може да си представите за какво огромно число става въпрос. Първо, самите паралелни вселени или другите вселени, съседни на нашата, да речем, не може да се потвърдят, да се верифицират в научния опит конкретно. Поне за сега нямаме такива данни и не знаем кое би могло да верифицира. Има догадки, разбира се, в някои от водещите теории в физиката има такива догадки, как може евентуално нещо подобно да се регистрира в опита, но те са прекалено силни и по-скоро пораждат дебати дали всъщност верифицират, потвърждават в опита наличието на някаква съседна на нас вселена или не. Но все повече и повече започва да се налага в научните среди едно подобно разбиране за мултивселена, макар че то, пак казвам, все още опитно не е окончателно установено. А смятате ли, че някога ще може да се докаже или опровергае? Много трудно. Много трудно, защото трябва да имаме така досег с една друга такава вселена, съседна на нас, нашата, или свят паралелен, за да може да го установим. Много трудно е това. Скоро време не мисля, че може да се случи, да се потвърди опитно. Но може би в далечно бъдеще, кой знае. Понеже говорихме за симулация, за мултивселени, ако се окаже, че реалността наистина е симулация, тогава губи ли животът смисъла или точно обратното? Дали е симулация или не, смисълът си остава, защото ние винаги го търсим.
винаги търсим смисъла на живота. Защо сме тук? С това започва философията и може би с това започва не само философията, с това започва питането за всеки един такава търсещ знания човек. Много хубав отговор на този толкова разширен въпрос. Всъщност. Следващата категория въпроси, която бихме искали да ви зададем, е свързана с свободната воля, съдбата и детерминизмът. И по-скоро искаме да ви питаме какво мислите за идеята за съдбата. Въобще съществува ли или това е просто начина на обикновения човек да се справи с хаоса в света и да се успокои по някакъв начин? Добре. Свободната воля. Вие как смятате? Свободни ли сме? Вие свободни ли? Вашето присъствие тук сега и това, че водите това интервю, дали е продиктувано от вашата свободна воля? По-скоро се съобразяваме с обстоятелствата, но беше избор, да. Избор избирате. Чудесно. Ако попитаме, например, Сартър дали сме свободни, той ще каже, във всеки един момент ние сме свободни и сме отговорни за своите постъпки. Но това не означава, че свободата, нашата свобода е свързана само с акта, с това, което избираме. Защото знаете, предполагам, часовете по философия, спомняте си, вие сте учили при мен, че има позитивна и негативна свобода. Има неща, които не ни правят свободни. Не може да отлетите като птици, като размахате с крила, нали? Естествено, да. Добре. Надявам се това да отговори така красноречиво на въпроса. Със сигурност. Да, благодарим ви. Според вас, можем ли да манифестираме собствената си реалност или това е просто илюзия за контрол? Така навлезлия термин манифестация. Много интересно и странно, защо само жени споменават за този термин манифестация. Главно жени, но не само жени. Аз имам обяснение защо, но предпочитам да не го споделя сега. Ще го запазя за себе си, освен ако много настоявате. Както е казал народа, нивата не ще молитва, иска мотика. Нали? Ако си манифестирате, че ще станете милионери и ако започнат в един момент всички, и вярвате в това, и ако започнат в един момент всички да манифестират, че ще станат милионери, вие представяте ли се до каква инфлация ще доведе това? Надявам се това да е добър отговор, така малко по-забавен на вашия въпрос. Тоест, манифестирането, което стана много популярно напоследък и което така не успя да ме подмине, въпреки че не исках да му обръщам внимание, но ми се наложи. Мога да кажа, че е нещо забавно, нещо интересно. Нека да си представяте вашия успех, като го манифестирате. В това лошо няма, защото вие така добивате увереност. Но ако вярвате, че само чрез манифестация ще изкарате отличен успех в училище, а не чрез учене на уроци, ми се струва, че трудно би станало. Може би по-скоро манифестацията е мотивация. По-скоро би казал, че тя е ясно заявяване на вашите желания, на това какво искате. А това понякога е много, и цели, разбира се, а това понякога е много важно, защото в един такъв объркан свят, в който ние живеем, понякога ние не можем ясно да разпознаем и целите, и желанията си, и това, към което се стремим. Да. Преминаваме към последната ни тема. Вие сте една много изключителна личност, с много знания в много различни сфери, но ако трябваше да опишете житейската си философия с едно изречение, какво би било то? Не се спестихте да ми задавате сложни въпроси. Не ми ги спестихте никак. С едно изречение, как? Много ми е трудно. 2, 3. Добре. Отпускаме ви. По-скоро бих използвал думички. Добре. Радост, покой. Тези две думички бих използвал. Защо? Защото според Макс Шерер, например, радостта към битието поражда морала, се явява мотив на морала. Или любовта също мотив на морала. Ако говорим за емотивизма в етиката и моралните чувства, които мотивират нашата нравственост.
А защо покой? Защото светът е изпълнен с напрежение. Много напрежение. Много забързано. И това ни смущава, прави ни агресивни много често, прави ни нетърпеливи, губим си приятелите, средата, в която общуваме. И поне аз напоследък се научих, че е необходимо да има повече покой и смиреност. Човек трябва да бъде смирен. А и това са ценности, нали разбирате? Да. Добре. Определено, да. Какво ви кара да пишете своите книги? Със сигурност вие имате какво да споделите, Да. но откъде извира тази мотивация? Ами издал съм 8 книги до този момент. До година 9-та тя е готова, ще излезе и още една 10-та, но е много трудно да се издават книги, защото все по-малко са първо четящите хора и има една причина, която е чисто комерциална и е свързана с това, че все повече големите издателства изолират малките издателства, което пречи от друга страна, пречи млади автори да издават своите книги. Поне така са ми споделяли. Например, няма да споделям тук в кои така огромни книжаници не се допускат по-малко известни автори, примерно. И са ми споделяли момичета, да речем, на 20 няколко години, които много са искали да бъдат продавани в по-известните книжаници, но на тях не им се дава тази възможност и това е много жалко. Тоест, години наред аз съм писал за този проблем. Има много творчески настроени млади хора, на които не им се дава възможност да бъдат забелязани. И затова аз предпочитам и предлагам големите телевизии, не само големите, по-малките регионални телевизии, да отразяват повече събития, свързани с творчески прояви на млади хора. Ще бъде добре. Да, и за това и правим впечатление, между другото, само да довърша, че наистина има много млади хора, които искат да пишат и да издават книги. И трябва да им се даде шанс на тях. И не случайно наблягаме тук в училище да пишете текстове, защото това, независимо какви текстове, дали разсъждения, есета или каквото и да било, защото това ви развива. Това буквално ви развива като личности и като хора, които в последствие ще умеят правилно да комуникират с други хора. Какъв съвет бихте дали на тези хора, които искат да пишат и да издават книги? Да бъдат по-упорити, настоятелни и да не се отказват лесно. Мисля, че това е достатъчно. Да. И за последно, може би, ако можехте да говорите с младото си аз, какъв съвет бихте му дали? Да бъде по-прагматично. Прагматично. Да, определено, защото много често младите хора избират специалности, с които в последствие много по-трудно биха се реализирали в живота. А това е много важно и на вас ви предстои точно този важен избор, който трябва да направите сега, скоро. Особено на 12-класници. Мисля, че това още от 11-ти клас трябва да е нещо, към което вече да подходите по-сериозно, защото имайте предвид, че кариерното развитие в последствие ще ви даде една свобода, както нищо друго. И вашата професионална реализация също. Но това е свързано с много проучвания, коя специалност, каква реализация, т.е. трябва да проучите пазара на труда, какво се търси и така нататък, като професия. Какво ви дава работата с ученици и какво научавате от нас, учениците? Ако може да ни дадете, ако искате да дадете и съвет към учениците като цяло. Научавам много неща. Честно ви казвам, научавам много неща от учениците. Това ви го казвам съвсем отговорно и честно. Да. И вие ме правите по-добър, иначе ако не бяхте вие, може би щях да бъда по-лош. Да. Влияе. Учениците влияят и се научават много неща, като например как да се изкаже нещо, което е по-сложно, но достатъчно достъпен език и да бъде разбираемо за всички, а не само това. И много други неща. Ами много ви благодарим, че бяхте така искрен с нас и че се съгласихте да участвате и да бъдете наш гост. И аз ви благодаря. И надявам се тези книги, които ги прочетох, да ви доставят които ви подарих, като ги прочетете, да ви доставят удоволствие. Благодарим ви отново.
Така завършва днешния епизод на Ученически глас. Разговор, който ни напомни, че големите въпроси всъщност не са само за философите, нито само за учените, а за всички, които всъщност имат смелостта да мислят. Благодарим на господин Кадинов за това, че ни поведе по пътя между науката и метафизиката, между реалното и възможното, между човешкото съзнание и огромния свят, който то се опитва да разбере. А също и за това, че ни показахте, че знанието не е затворено само в учебниците. То е живо, променящо се и достъпно за абсолютно всеки, който го търси. Благодарим ви, че бяхте с нас. До следващия епизод. Останете любопитни, задавайте въпроси и не се страхувайте да търсите своята истина. До скоро!